Здравейте, здравейте! Рядко снимам на последно време, но Honda Pilot щатска 2016-2018 година. Е тук, къде съм я монтирал предна камера. Колата е с оригиналната си задна камера. Multi One работи. Така. Оригиналните USB-та и двете работят. Пипаме климатика. Климатика работи. Включваме на задна. Оригиналната задна камера. Ето тук е мини режими за камерата. Според зависи как ще се паркира. И те работят. Въртим волана. Работи. Така, включваме на директна. Ето е предната камера. Така. Показва ни и графика на парктроника. Ще се кара онлайн. Тук вече натискаме си навигацията и директно си ни изгрява Waze-а. Отделно имаме всички андроидски приложения. От тук от фасадата можем директно да си гледаме предната камера. Ако искаме само ние да гледаме. iGo имаме офлайн карти цяла Европа. YouTube, клипченца можем да си гледаме. И така.